Само ако бях пропуснал да допусна даже една от грешките ми, дали щях да поема в посока различна от пътя ми, когато се спрях и очите бяха пълни със сълзи, с тях полях цветето, на което се усмихва. Ако не бях израснал точно там, ако не бях разбрал от малък какво е немота, ако не бях наказан с лицето към стена, щях ли да започна да убивам и крада от покрива на Бога, ако не бях се спрял, ако не бях се преобличал като Супермен, ако не ме беше видяла майка, айде чао, щях да съм само спомен в тъжен ден. Ако бях отличник без отсъствия и бях прочел поне една книга през лятото, сега щеше ли да бъде тото същия? В чужди държави щеше ли да търси златото? Ако не бях се дънил, щях ли да се уча? Можеше ли моя избор да са грешките ми? Можеше